Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Real Mix и тук с мен е Venom 961. What's up? Сега снимаме един клип на МТА, много хубава яка игра, която е мод на San Andreas, нещо като San P, това е какво, няма значение. Ние сме в Drunks Driver's Club Lila, глупости в Крос. Идеята на Кроса е да се блъскате с други тапанари. Това и ние ще направим. Орях като ну. Това не е хубаво. Само аспектите мен. Да, бъде да отиваме. А, ето. Бъдеца бизи. Този клип го правя за Mini BG Creatures. Там ще бъде качен. Това ще го види, че е там. Това беше пълно безмислица, кое го казах. Няма значение. И все пак... Карта ме беше пич, шо го убива. Защото ще умра и аз. Мрази игра на фуга. Много наразмазан. Няма значение. Принципно това е един от най-популярните сървъри в МТА в момента. И впреди беше така. Не сме играли с Venom от много време. И той мря като нуб. Отмъжава е. Няма значение. Аз мрях по-тъпо. Тега останахме. Сега трябва да чакаме другите да се сбият. Фотела е най-добрият клан. Затова ще гледаме фотела Дракон. Дракон. Абе, Джонас е най-добрият, не ми разправи. Джонас, като ти имаме в Буша, имаме дали е най-добрият. Това ще вижте. Не говорим за Джонас Брадърс или нещо такова, има такъв играч. Кой си казва Джонас? Има фен на Джонас. Си помислите нещо. И да, и очаквайте, ще пускам уроци за Multidev Auto, за как да си направите сервер, инсталиране на плагини и всякакви неща. Абе, не си при реклама. Който искаш да гледа профила. Така че, не си при реклама. Да, но ли знаеш, че аз правя реклама на Mini Creatures и на тебе, така че... Да. Трябва да отбележа нещо, че сега съм главният претендент за лидер на Mini Creatures. Аз нямам представа какво е това. Но ще съм лидер. Тази информация. Да, защото DJ Real Mix е много доверен и го познавам от много време. 9 години. Това да. Е доста... Но както и да е, да се върнем към играта. Точно няма как... Да, умря ли? Умря. Ама му пиша. Умря. Сега, започваме нов форум. Ще играме 3-4 минута тук и ще отидем в... друг сервер, който идеята му не е да се бутат и да минавате мапове, да се смекат видео. И така. Еее, наснимка вала по 55 FPS, нали? Няма значение. Този мап е скапан, но все пак ще играем и ще снимаме на него. Така, продължаваме. Real Mix, мисля, че всички ще харесат твоя черен хумор. Никой. Подявал ли теб? Не мога, не трябва да играя на фулл графика, че умира, ще умра. Ма трябва клипа да е с хубаво качество, така че ще рискувам. А, умря ли бе? Умря ти, курво. Опа, ти! Умря ли бе, нещастник? Ти, не съм умрял бе. Ме ти бе, сурко ми умря. Нямаш кой сурко ми бе. Тогава да, е лесна и джойна, който беше кикнал заради лоу ФПС. После... То мап яко сък съм, а. Що ти е нуб? Аз съм побеждал върнеш на него, така че не ми говори. Да, победи, защото игра също нубова, така че не се хвали. Не ми се хвали само. Още един нуб умря. Искаш ще те блъсна, бе. Не, нали сме отбъл, е, какво правиш, бе? Блъскам те, бе. Ама Цуаре е пичага. Не го би бе. Той ми даде плюс карма във форума, бе. Абе, я го... Абе. Я бой по мене, бе. Я ентър. А, що даде ентър? Аре, Real Mix печели. Еее, браво. Еее, колко съм слаб. Направи го заради клипа да се кефиш, че... Ей, видели, че има стена тук. Гахи. Сега трябва да дадем на тиц там. Но ще играем на крос. Бай пума. Пумай, лобдо. Но вие не знаете. Аз се кефа повече на Nike. Ах ти, не прави реклама. Аз кеф тогава на Adidas, а? И на Reebok. Няма значение. Това ще го обсъждаме в
Мини Крючер стол. Ну няма значение. Ей, мини Крючер, хе-хе-хе. Сега на някакъв скапан мап. Някакъв тапанар. На оригинално измисли това. Няма значение. Това не мога убивам, защото ми е приятел. О, да! Що умря, бе? Що умря? MLG бутона, Enter. Винаги умираш първи, бе. Или ти, или Спарко. Не ли е само? Или ти, или Спарко умирате първи, бе. Ама нещо май много побеждавам напоследък. Напоследък? Кой побеждаваш? Я да видя кой побеждаваш. Кой побеждаваш ти, бе? Имам 15 победи. А, 15, аз колко имам, бе? А? Кой има 556 победи? Ай, бе, ти си играл 50 пъти. Не, вярно, играл съм 3576 пъти. Аз съм играл 300 пъти, какво ми говориш? Това и ти не ми говориш, бе. Кой е фу, само с някакви тапанари пише фу фу и... Аре, то Nokia не би, то Nokia пич, бе. Да, верно ли? Сигурен ли си? Да не ме преве. Той е един от приятелите ми. Абе, знам, бе. Нали аз го купих, да? Виж кой го... Го купуваш, той е нул, помага. Няма значение, той ми каза го купи, аз го купих, но имам 4 милиона. Абе, я ме дръзни, бе. Яро. А, имам точка. Аааа, цъгнете ми на линка в наградите, точка не. Че гом се, не играя наградите, точка. Умрях. Умрях. MLG, ето. Няма значение. Мисля, Бено, да изиграем още един рун тук. А, то шива няма толкова рун, да сега да почнем за една с глупости. Играем още един рун и отиваме да снимаме малко бу, защото бу, рус, повече от крос, според Бено. Но това няма значение. Да, едно, правилно. И да, защото Джонас е пич и е най-добрия. Ама виж, ама Джонас няма мап, виж кой има мап, Райан има мап, знаеш колко мапа има на мап. Райан е легенда, това... Джонас е добър. Да, легенда е, легендите са по-добри от прото. Малко ти зацепи роботски се чуваш, но нищо, това е по-готино даже. Ой, ем, Iron Man. Да. Мисля да убия някакъв, който се пише Ребер. Yes, yes, yes! Двама изнесах. Даже с трима. Четири ме. И мене си. Абе, спек ти е едно истинско про, бе. Гледай, това факъй не мога да бия. Абе, бри. Де? Пей го, моня като нуб. Как мога да афака? А, то ми отклана, бе. Между другото, ако искате, знаете, аз съм тип ID Genomics, но това няма никакъв значение. Така че да продължаваме да ги избиваме тия нещастници, защото са слами. Опа. Ей, само ви кажа нещо, което аз във всеки мой клип казвам. Не искайте линкове. Не искайте линкове, не искайте глупости, не искайте нищо. Не се занимаваме да четеме такива коменти. Не, ние ги четеме, ма не се занимаваме да отговарям. Някой ме напсува, бе! Убих Нокия, защото е нупи и той ми пикнал. Сега фък. Ме псуват. А, останахте само двама. А, нека.